Нас. А ние продължаваме с вкусните сюжети в предаването. Светът буквално полудя по дубайския шоколад. Сладкото изкушение разтърси социалните мрежи, сладкарския бранш, а потребители са готови да плащат доста високи суми само за едно блокче шоколад. Но какво е дубайски шоколад и защо всеки иска да го опита? Юлиан Стоянов ще ни каже сега. Здравей, Юли! Здравей, Марина! Не е нужно да отидем до Дубай, за да си вземем дубайски шоколад. Има го и в Враца, и в Петрич, навсякъде. Но оказва се, че много често у нас може да бъде побългарено и да попаднем на реплики. Така че за какво трябва да внимаваме и ще ни излезе ли по-ефтино, ако си го приготвим от дома? Ви разказваме с колегата оператор Георги Найденов. Хаштаг дубайски шоколад вече е набрал милиони публикации в социалните мрежи. Символ е на богатството и на лукс. Някои дори го възпяват. Отиваме към родината на десерта – Арабските емирства, на гости на шеф Силвена Роу. Трябва да ти кажа, че наистина е страхотен този шоколад. Няма 6-5. Вау! Заради нас реши да направи версия без захар на луксозния десерт. Ето сега, цветът му е невероятен. Единствено нещо, което не мога да променя, но мисля, че мога, ако искам, но не искам, е да примахна глутена на кадаифа. Защото аз мога да използвам китайските оризови нудили, и те ще имат кранча, нали? И по този начин ще стане и безглутеново. Шеф Роу предупреждава, че у нас се разпространяват много реплики с продукти и лошо качество. Но ако сложиш захарен шоколад, ако сложиш захарен шампастък от магазина купен, който също е много скъп, да не си говорим тук сега, нали, ала-бала, и като му забиеш там едно кило кадаиф, нали, и става бомба, става калорийна бомба. Потърсихме какви са тенденциите в Google и кога за първи път българи са се заинтересували от този десерт. За първи път, що е то дубайски шоколад, е потърсено през края на юли, а пика е края на септември. Най-популярен е в областите Търговище, Шумен и Пазарджик. Шоколатиерата Лица Божинова прави луксозния десерт от пролетта, когато разбрала за него от клиенти. Така доста се майтапахме с колеги, ни беше... С насмешка гледахме на този продукт като нещо, което не е кой знае каква философия, нали, от професионална гледна точка да се забърка и да се приготви. За мен е голям феномен това на социалните мрежи, този продукт от към кулинарна гледна точка. Не съм чувала и до сега съм с над 30 годишен опит сладкар. Такова нещо не е имало като продукт. Все още има хора, които не са чували, като се говори за това, се изненадват и питат какво е това, защо е, което значи, че има накъде още да се развива продукта. Аз знаех, но пък не съм пробвал. А, така, значи си на правилното място, където да пробваш. От септември сладкарницата на Елица са на коледна вълна. Затова правим дубайски шоколад във формата на елхички. Заливаме ги в темпериран шоколад. Пълним ги със смес от крем от пистачио и изпечен кадаиф. Ефектът е хрупкавостта, която придава изпечения кадаиф. Тук си има майсторлък и трябва да се усети. Вие ядете ли много дубайски шоколад? Качихте ли някое кило, откакто почнахте да го правите? Не. Опитваме го, докато мирише цялата работилница на изпечен кадаиф, така е доста... Дали не сложих много тук, а? Да, ма ако го избуташ насам, това вече не ти трябва. Да. Го избуташ. Тази сега трябва да оставим да стегне. Ето тук вече отдолу имам друга стегнала. Ето тук не е вече, виждаш каква е разликата между двете. Да почвам, аз не знам как да процедирам. Как да За първи процедираш? Път ми е, нали, извинявам. Когато ти си чупиш? А, ето. Добре. Да покажем на камерата. Ето го, дубайския шоколад. Оп. Падна. На здраве. Семейен подарък, хубав, като отиваш на гости по Коледа. Добре ли е? За първи път го пробвам, нямам база за сравнение, но е уникално. Наистина е хрупкаво, даже е. Изненадващо леко, не е тежко. Дали се чува хрупкавото? Проверяваме колко ще ни струва, ако си купим продуктите, за да си направим десерта у дома. Взимаме какаов и бял шоколад,
кадаив, масло и пистачио крем. Готови сме с пазаруването, а сметката ни излезе 21 лева и 15 стотинки. Много е скъп, но в България какво правят не знам. Един шоколад тук е 249 дирхама или 125 лева. Това е много пари за един шоколад. Много е скъп, много е скъп, много. И 70 грамовата ни опаковка е около 22-3 лева. За събуди се Юлиан Стоянов.